за само клиерни имаш. Имаш и чеки там. Ти го стърва, не? Редовният ми номер да пропусна нещо. Това ме дико като машашни. Колко шашката? Плаква се и старва чека сега заради тебе. Какво е това? Чека, каза дико ме го шашка и... Това ти пиза бъджина, че си ти го флаш и... Абе, абе! Не мога да се чекира, не мога да стартира. Ти го стряпай. И изчиства ли? Това е по-полко и не, вика две гледа, само с бъджина си говори. И то се оплаши и... То си гледа как завижда, още не завижда. И от отдавна обаче... Още ма помнят обаче, гледай. Thank you.
Thank you.
Yeah.